Познайте и за игри по еможетата и с училищна награда. Коя е тази игра? Стоят полицаи и някакъв намършенец ме гледа. Става въпрос, примерно, за битка, нещо. Много популярна игра. Много популярна игра. Мега популярна игра. И как беше тази игра? Нова ли е някаква? Не е много стара. Ага. Може да съм... Мега стара игра. Играла със сигурност. Ама какво е свързано пак? Може да ми кажете? С оръжия. С оръжие. Добри срещу лоши. Това е огромен зокър беше. Брат, това е CS. CS, човече. Може още нещо? Ще ти дам един утешителен час. Коя е тази игра? Чакай. Парашутист, кирка и пистолет. Той PUBG ли е? Или Fortnite? Кое? Fortnite. Fortnite, точно така. О, добре. Fortnite! Това е наградата от нас, това е от MSI. Знаеш, между другото, също така имаме страхотно гейминг събитие на 16 юни, което може да дойдеш в София, в зала Джонатан Насов. Искаш да дойдеш? Да, ще питам майка ми. И ще дойда. Добре.